Каква е тази песен, ма, деди, а? Земята не е красива, а нашата маса е красива и нашите диван е красив. А то диван е много грозен. Грозен е, да, деди. Ама добре, ади, грозен, ама ти, коя песен пееш на тиска, ма, деди? Искам просто тук да купиш красив диван. Добре, ама ти ми кажи, коя песен пееш на тиска? Това е Нора. Я и пей, я да им как е. Това е Нора, пък не спанюла, а те не си кажи щола. Му. Та песен ли пей, момичето ми? Ама как аз не разбрах сега. Ма стой мирна и пей. Кога е Нора? Не, Нора и Баснаньола. И как? Аз ще ти покажа как се Айде пей, бе. казва. Виж, кола е Нора, пък не спанюла, а те не си кажи щола му. Тъй ли? Да, Само това ли е? да, Друго хоче да й кажеш на тиска. Обичаш ли? да, А тя що ти каза твоето му? Ти удари ли я, Шана? да. Що? И на Аделка даде нещо на мен и тя е чепила с мен. Тя иска да ме държи на Аделка. Баба, ти що не даваше бански на мен? Кога да ти дам? Тук няма бански. И ти къде да плуваш? Ще купиш ли един басейн тук? Ще купя. Къде ще Ето го тук. сложи?